Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Блеслав, добре дошли в нашия канал и следващата стъпка от попълване на тетрадката ни на вдъхновението. В предишното видео направихме тази скала с различните сфери на живота, която вие трябва да попълните искрено и лично за себе си, да се оцените от 1 до 10 за всяка една сфера на живота си, къде се намирате в момента. Надявам се, че вече сте направили това, защото сега продължаваме към изграждането на дългосрочната визия за вашият живот. След пирамидката, която направихме, то не е точно пирамидка, скала, кой както иска да го нарича, преминаваме и към дългосрочната визия. Защо го наричам дългосрочна визия? Защото това не е това, което искате да постигнете само за една година напред, а това, което искате да постигнете за следващия по-дълъг период от живота ви. Затова го наричам и дългосрочна визия. Първото нещо, върху което ще... Значи, идеята е сега вие да си записвате въпросите. Ако искате, си ги запишете като на един лист и после вече си ги пренасяте един по един и ги разгръщате подробно. Ако искате, си ги записвате и оставате място. Но моят съвет е по-добре ги запишете на една страница, защото не се знае колко ще е вдъхновението ви. Може да искате повече неща да опишете, така че не се ограничавайте в пространството. Затова тетрадката ви е голяма и за да може да изкажете всичко, което ви дойде на ум. Когато започнете да пишете, сами ще видите, че идеите ще ви идват спонтанно. Първия въпрос е как изглеждате в момента. Опишете своята визия и опишете как искате да изглеждате, ако желаете някаква промяна, която да се случи. Например, ако желаете да подобрите, да речем, например, да имате по-дълга коса, ако желаете съответно да отслабнете или пък примерно да оформите тялото си чрез фитнес. Опишете как изглеждате в момента и каква промяна желаете да направите. Ако в момента се чувствате прекрасно, напишете, че се чувствате прекрасно и нямате нужда от никаква промяна осезаема, която да бъде направена. Тоест за вас тази цел, как изглеждате, постигната на 100%. Ако не е постигната на 100%, имайте предвид според вашата визия за нещата, а не според това някой друг как иска вие да изглеждате. Как изглеждам в момента и какво искам да променя? И ако искам нещо да променя, отсреща да си напишете как точно ще направите стъпки за тази промяна. Тоест, как изглеждам, какво искам да променя и как ще го променя? Това са реално три верижни въпроса, които трябва да разгледате под номер едно. Номер две. Как се чувствам? Бъдете искрени. Бъдете искрени как се чувствате, но тук може да отделите, аз ви бях казала, че тетрадката може да си разделите на две части, за професионална сфера и за личен живот. Как се чувствам? За тези от вас, които работят върху личен живот, нека да опишат емоциите си, а за тези от вас, които в професионална сфера ще акцентират промените напред във времето, нека опишат как се чувстват на текущата си работа, за да може наистина да си доловят настроенията. След това напишете какво искате да промените в тези емоции и отсреща съответно как ще промените, чрез какви действия може да промените тези емоции. Тоест тук става от един въпрос, три верижни въпроса, които ще ви дадат визия за нещата, които съответно ще трябва да заложите като цели напред във времето. За да изградим модел, сега ще ви го напиша и ще продължим напред с другите въпроси. Значи за първия въпрос е как изглеждам и сега ще ви го покажа. Какво искам да променя по визията, нали? И какви действия ще предприема?
Ето вижте как изглежда. На всеки един от тези въпроси, които аз ви задавам, трябва да направите другите два подвъпроса и да ги разпишете подробно. Как изглеждам в момента? Какво искам да променя? Какви действия ще предприема? За да може да изградите визия какво трябва да се случи. И тук на третия ред трябва да дадете всичко от себе си и наистина да направите реални усилия да измислите как може да промените това в действителност. Защото едно е да искаш промяна, друго е да направиш промяна. Това са две различни неща. Продължавам към, значи първата поредица от въпроси е как изглеждам, втората е как се чувствам. Пак повтарям, как се чувствам. Какво искам да променя относно тези емоции и какви действия ще предприема, за да променя тези емоции. Тоест за всеки един от въпросите, които продължавам да чета, следваме схемата. Как, какво и какви действия. Следващия въпрос е как се грижа за себе си. Опишете как се грижите за себе си и физически, и емоционално. Какво искате да промените относно грижата за себе си, кое ще подсилите, за да бъдете още по-добре вие самите и с какви действия ще реализирате тази грижа за себе си. Четвъртият въпрос е къде и с кого живея в момента. Съответно, каква промяна искам да направя? За някои от вас това може да е физическото място, където живеете. За други от вас може да е човекът, с който живеете. За трети от вас може да е и двете. Може да е, примерно, живея в еди коя си държава, но искам да живея в друга държава. Тоест, опишете къде и с кого живеете, какви промени искате да направите и какви действия бихте могли да предприемете, за да случите в действителност тези промени. Това е въпрос номер съответно 4. Въпрос номер 5. Кой обичам и защо? Но тук имайте предвид, че можете да си направите и няколко графи. Обичам, примерно, семейството си, обичам приятелите си, обичам любимия човек. Защо ги обичам? Дайте си ясна сметка защо ги обичате тези хора. Така бръкнете по-надълбоко в себе си. Например, единия го обичате, защото много добре ви изслушва. Другия го обичате, защото винаги се грижи за това да... Когато сте болен, да се погрижи за вас. Когато сте гладен, да ви сготви нещо. Намерете истинската причина защо ги обичате тези хора. И съответно... Вие потърсете в себе си какво пък ви им давате в замяна, един вид за тяхната любов. И оценете за себе си дали това е истинска любов. Особено, що става въпрос за любим мъж или любима жена. Намерете истинската причина защо сте с тези хора и защо ги обичате. И там, където има проблем с отговора, значи генерално трябва да помислите за промяна, която да реализирате и да опишете с какви действия ще реализирате тази промяна. Тоест въпрос номер 5 излиза много-много съществен въпрос в живота ви. Въпрос номер 6. В какво вярвам и какво е важно за мен? Опишете в какво вярвате, опишете вашите ценности, опишете вашата идея за живота, това, което е най-важно за вас. Напишете какви промени искате да направите в тази сфера и напишете с какви действия може да направите тези промени. Това е въпрос номер 6. Какво вярвам и какво е важно за мен? Въпрос номер 7. С какви хора общувам? Дали ми харесва да общувам с тези хора? Дали искам да направя промяна относно своя приятелски кръг или своят бизнес кръг? Имайте предвид, че всеки един въпрос под някаква форма може да бъде нагласен и за работа и бизнес, така че вие сами преценявайте на кои въпроси ще отговорите и за работа и бизнес и за личен живот и на кои само за личен живот. С
какви хора общувате, какви промени искате да направите, какви нови, така да се каже, приятелства искате да завържете и как ще го направите това. Например, дали ще се запишете на някакви обществени занимания, за да срещнете нови хора, какви да бъдат тези занимания, къде може да ги срещнете, по групи, по интереси, в интернет ли, на живо ли. Просто помислете върху това, с какви хора общувате и дали това ви задоволява на този етап или искате да направите промени за вашия растеж. Следващия въпрос, номер 8, е какво работите и какво хоби имате. Дали това ви удовлетворява? Дали там искате да направите някакви промени? И ако искате, то съответно какви действия ще предприемете? Особено ако не сте удовлетворени от работата си, опишете визията, която виждате като промяна за нова работа. В детайли. Ако в момента нямате хоби, какво би ви било интересно? Запитайте се, опитайте да намерите това, което ще ви зарежда истински като нещо, което да правите в свободното си време. Въпрос номер 9. Това вече е за финансите. Какви приходи имате? Какви промени искате да направите? Ако искате повече пари, как може да постигнете по-голям финансов успех? Какви действия да направите, така че да имате повече пари? Това е изключително важен въпрос, върху който трябва да обърнете повече внимание. Той е свързан с удоволствието от работата, свързан и с това как управлявате своето време и какви са дългосрочните ви цели в живота като цяло за вашето развитие. Приходите винаги зависят от това какво влагате в една работа и съответно колко така с желание вършите. Тоест, приходите винаги са равни на положените усилия, тогава когато сме устремени към промяната. 10-ти въпрос е за какво харчите парите си? Това е един от много-много важните въпроси, защото ако разберете за какво харчите парите си, ще може да направите оценка на качеството си на живот. Тоест, например, ако вие харчите парите си за здравословна храна, за спорт, за курсове за личностно развитие, за езици, за пътувания, тогава бихме могли да кажем, че харчите парите си за неща, които ви носят добавена стойност в живота под формата на знания и преживявания, под формата на здраве с хубава храна и спорт. Но ако вие харчите парите си, например, за дрехи, ако харчите парите си за да си направите маникюра, прическата, ако харчите парите за да изглеждате така заможни в лицето на другите хора, това не са пари, които са изхарчени качествено. Това са пари, които нямат това са придобивки, които няма да имат добавена стойност за вас в следващия момент, защото дори да си купите най-модерния телефон или най-хубавата рокля, роклята след 3 обличания вече няма да е толкова атрактивна. Телефона след 2 месеца вече няма да ви е най-новия модел, но това са неща, които ако ги купувате чисто имиджово, няма да ви донесат особени ресурси. Т.е. като последващо постъпление. Всеки, разбира се, има различна ценностна система относно парите, но идеята на 10-ти въпрос е за какво харчите парите си, е за да разберете къде искате да направите промяна в това отношение и как може да реализирате така, че парите ви да ви служат по най-добрия възможен начин на този етап от живота ви. Това е основната идея на въпрос номер 10. Въпрос номер 11 е за какво спестявате пари? За какво спестявате пари? И един вид тези пари се спестяват за мечта или тези пари се спестяват с цел някаква друга сигурност, която да имате в живота. Това си е вашата лична, разбира се, оценка за какво ги спестявате, вашата лична идея и изобщо дали спестявате, защото има хора, които дори не спестяват пари, а примерно имат някаква мечта или нещо, което искат да реализират, но никога не се мотивират
да започнат да спестяват, за да постигнат тази своя мечта. Така че ви провокирам с въпрос номер 11, да помислите за какво спестявате, каква промяна искате да направите в тази сфера на живота си относно това да спестите пари, за да реализирате нещо и съответно как да се случи това вече в физическата реалност, наистина да имате успех в тази сфера. Въпрос номер 12 е за какво се боря като кауза в живота си? Тоест, имате ли кауза? Имате ли мисия? Има ли нещо по-голямо от вас и вашите лични нужди, за което вие се борите? И ако няма, дали искате да имате такава цел? Дали искате нещо да промените относно това и как да го направите? Тоест, тук имаме 12 въпроса. 12 въпроса, върху които трябва много сериозно да помислите, като направите тази верижна, това верижно аналитично разсъждение. Както за първия въпрос. Как изглеждам, какво искам да променя и какви действия ще предприема? Разбира се, не навсякъде ще имате нужда от промяна. Ако се чувствате добре по начина, който се чувствате, то тогава наблегнете на промяната там, където тя ви е приоритетна. Тоест, след като направим целият анализ с всички въпроси, е добре всеки един от вас да седне и да подреди тези въпроси по важност и да си каже: аз имам примерно 20 въпроса, но първите 5 са ми най-важни. Тези първи 5 са този, този, този и този. Другите са малко по-назад във времето, ще му отделя внимание на второ четене. Разбира се, няма как да се втурнете да направите всички промени, но затова правим тази дългосрочна визия, за да може да се фокусирате малко по малко по малко, постепенно върху всяка една сфера от живота си и да я подобрявате, а не изведнъж във всичко, защото това е невъзможно. Така, мили мои, първите 12 въпроса от дългосрочна визия са това. 12 въпроса с още 2 подвъпроса, т.е. имате доста работа, която да свършите. В следващото видео ще ви кажа и останалите въпроси, които са за дългосрочна визия, за да не става прекалено много неща на куп. Така че препоръчвам дори да гледате видеята, след като си свършите, така да се каже, първата част от въпросите, като ги разработите, като ги анализирате, тогава да продължавате към следващото видео, за да не ви се блокира аналитичния процес и да не се претоварвате и преуморявате. Това е работа, която вие трябва да свършите в рамките на не на един ден, а примерно на една седмица, така че не си давайте зор, просто го правете от сърце и с желание. Благодаря ви, че бяхме заедно, очаквайте ме и в следващото видео. До скоро! Blessed love!